имаме наистина индикации, не само в България, и навън виждаме сериозни признаци на прегряване. Те се измерват и с рекордната заетост, и с признаците на инфлация. Те се заемат и с високото потребление, и се измерват и с високо потребление. Имаме сигнали за подобно нещо. Банките нямат различно поведение от всеки търговец. Те се стараят да продадат повече и да имат по-високи печалби, но биха могли, и съм сигурен, че много от тях го правят, също така да адаптират кредитните си стандарти и да ги държат достатъчно консервативни, така че да не допуснат прекомерно и неразумно финансиране и кредитиране на икономиката, на населението. Също така да бъдат един допълнителен ориентир за бизнеса и за хората, за предстоящите развития в икономиките, да ги съветват правилно, да ги насочват към решения, които дългосрочно да бъдат устойчиви. Тоест, аз мисля, че правим го ние. Сигурен съм, че всички останали банки отделят достатъчно много време да работят по тези теми, за да могат да реагират адекватно на промени в условията. Мисля, че тази тема толкова много се обсъжда, че надали мога в кратките няколко минути да добавя нито едно обобщение на всички плюсове и минуси, нито да открия нещо ново. Мога само да кажа, че като цяло баланса, предполагам, трябва да бъде положителен и за банковата система, и за икономиката, доколкото то дава, както вече много пъти е казано, една обща легитимация на икономиката и на бизнеса, и на страната като цяло, като страна с сравнително високи стандарти, които съответстват за приемане в такава група като еврозоната. Но от друга страна, не е безплатен обяд и не означава, че само членството в еврозоната ще ни направи не трябва да ни направи лениви и да разчитаме само на това. Вижда се, че и страни в еврозоната преминават през сериозни сътресения и че в края на краищата, когато имат проблеми, малко ли много те трябва да ги решават преди всичко със собственото си участие и, разбира се, с подкрепата на партньора еврозона. Но все пак като цяло членството в тази група страни в групата на страните от еврозоната е нещо, с което може да добавим положителна стойност в икономиката и в имиджа на България. Може да се говори по различни поводи за това, с различен език, и аз мисля, че това, което може да забележите все пак без особено усилие, че банките в една или друга степен се опитват да подготвят и себе си, защото това не е маловажно. Много от самите банки инерционно работят в дългогодишната среда на ниски лихви, без непременно да са свръхподготвени за промяната. Но аз забелязвам през последните 12 месеца редица банки вече засилиха изискванията си за остатъчен доход, което е добре. Много банки на гражданите, когато вземат кредит, така че да имат разполагаемости и да погасяват кредити, дори когато лихвените проценти се повишат. Няколко банки вече имам индикации, че активно информират клиентите си за лихвените условия и ги насърчават да правят дългосрочни разчети, в които да допускат и консервативни сценарии, така че да могат да се справят с предизвикателства на променената среда. Тоест, аз мога да кажа, че без това да изчерпва всички възможности и сценарии, банките една след друга започват да се акомодират и да служат като, как да кажа, като инструмент на сигурността, на инфраструктурата, наречена сигурност. Дори даже заради това, ако щете, че банките не повтарят сценария от 2005-2006 година на бурно нарастване на кредитирането, можем да заключим, че не се намираме в екстремната среда, която имахме тогава, и че поведението на всички участници, и на банките, и на икономиката, и населението, съдържа поуките от миналото.